така да започваме дуспите между Реал Мадрид и Барса. Нали, направих клип за приятелския матч и Бербатов, българския човек, ще има честта да изпълнява първи. Чудесно. По-десни от целия ъгъла. Анри. То хитър. Ей! Гол. Лампард. Тук отбеляза. Ето, чисти си подметките. Гол. Ако се бях хвърлил в другия ъгъл, със сигурност щях да я спаса. Гол. С Фернандо Торес да отбележа. 3-2. Роналдиньо. Ей, как бе, много... Гол. Кристиано Роналдо отбеляза. Сега Меси. Ще успее ли той да отбележи? Ех, как не му го спасих, бе. Значи, съм тъп. Гол! Рикардо Кака. Звездата на Милан, която си тръгна. Тоест не се е тръгнал още, ама... И спасих! Победа за мен! Да! Еми, това беше, да ви хареса. 6-5 на дуспите, 1-1 на матча. Победих, аз бях първ 18 и довиждане.